Един фарисей покани Исус да вечеря с него. Той влезе в дома му и седна на трапезата. Хайде, деца, излезте. Нали чухте? Излезте. Правят какви ли не пакости. Какво прави тя тук? Не зная. Да знае каква е жената, която го докосва. Щеше да знае каква е грешница. Знам каква е жената, Симоне. А сега ме чуй. Някой си заемодавец имал двама длъжници. Единият дължал 500 сребърника, а другия 50. Те не може ли да му ги върнат? Той простил и на двамата. Кой от тях ще го обича повече? Онзи, на когото е простил повече пари. Прав си. Виждаш ли тази жена? Влязох в дома ти. Ти вода за нозете ми не даде. А тя със сълзи ги обля и с косата си ги изтри. Ти целувка ми не даде. А тя не е спирала да целува нозете ми. Ти с масло не помаза главата ми. А тя с миро помаза нозете ми. Зато и ти казвам, прощава ти се греховете, защото тя обикна много. А комуто малко се прощава, той малко обича. Прощава ти се греховете. Как може така? Как е възможно да прощава? Спасите вярата ти и върви си с мир. Как е